На метри от метростанция Надежда Просторен и Слънчев. Предлагаме за продажба напълно обзаведен многостаен апартамент, находящ се на метростанция Надежда. Магазин Зора, банки, магазини, аптеки, училище и детска градина. Само на 10 минути от центъра на София, 5 минути от Централна автогара и ЖП гара. Локация без аналог. Разпределение, широк коридор. Просторен хол. Кухня с трапезария. 3 спални, едната преобразувана в стилен офис. 2 килера, по-големият превърнат в модерна гардеробна. 3 балкона. Баня с тоалетна и отделна малка баня с тоалетна. Предимства на имота. 2 икономични инверторни климатика. Вътрешна изолация и шумоизолация на всекидневната. Мебели по поръчка и висококачествени материали. Имотът е лесен за преустройство в 2 двустайни апартаменти. Цена – 395 000 евро. Квадратура – 120 квадратни метра. Мазе – 3 квадратни метра. Подходящ както за голямо семейство, така и за инвестиция краткосрочни наеми, Airbnb, Booking. Съдействие за ипотечен кредит при най-добри условия. Работим с всички банки в България. Последвай във Facebook, Instagram и TikTok.